ударно участие на пролетното издание на Бата Агро 2016, фирма Варекс продължава мащабната си маркетингова кампания за налагане на брандовете си в страната. Традиционното ни участие в пролетното издание на Бата Агро е тази година с по-малко наброй, но не по-малко като изразителност и иновация машини, като буквално сме докарали експонатите от агритехника от Хановер миналата година, конкретно в частта Челенджър, за да може българските фермери да видят последните нововведения на тая марка, нали, от началото на сезона. Емблематичен за Варекс е брандът Челенджър, който имаше своето достойно представяне и тази пролет. Имаме модел 875E от новата серия с AcoPower двигател, 645 конски сили, вече утвърден модел на българския пазар от миналата година. Това е най-мощният верижен трактор. Двигателят AcoPower е последно поколение и осигурява на машината мощност, луксозно придвижване и несравнима гъвкавост. През миналата година бяхме, на практика се утвърдихме като лидер на пазара на гуменоверижни трактори, като бяхме удостоени с наградата дистрибутор на бранда Challenger за Централна Европа, което се случи на практика преди две седмици в Прага. Това беше резултат всъщност точно от мащабните продажби през миналата година на пазара. Истинска атракция на щанда на Варекс беше новата самоходна пръскачка Challenger модел Rogator 655D с мощност 227 конски сили. Разпръскващите алуминиеви рамене са от 24 до 36 метра. Машината е оборудвана с нова херметизирана кабина Vision. Наред с това продаваме и американския вариант на самоходните пръскачки Rogator 1300, които имат възможността да бъдат, освен пръскачки, могат да бъдат и турачки с кош от 5000 кубика и дискови разпръсквачи, което прави тая машина всъщност изключително високопроизводителна и поливариантна, ако може така да го кажем, и дава допълнителни възможности, нали, за професионалните фермери в България. На щанда на Варек своето неизменно присъствие имаше и брандът Massey Ferguson. Колесни трактори от сериите 56, 66, 77 и 87. Ние на есенното издание показахме новостите от серия 87. Тази година показваме същите серии, но вече с по-богат набор от допълнително опционално оборудване. Впечатляващи са предложенията на Варекс и при прибиращата техника. По линия на комбайните показваме новата Делта 9380 на Massey Ferguson, както и модел M410 на Лаверда. Също модели 2016 година. Единият е конвенционален сламотръсен с 6 сламотръса. Това е комбайнът Лаверда M410 с мощност 360 конски сили. Той беше представен с високопроизводителен адаптер Капело за жътва на царевица и слънчоглед. Другият е хибриден тип машина, която беше показана за първи път миналата година, но на практика ще влезе в жътвената кампания 2016 за първи път в работа. Хибридният комбайн Massey Ferguson е модел MF9380 с предни верижни ходови части и с мощност 496 конски сили. За улеснение на клиентите фирма Варекс предлага две изгодни схеми за финансиране. Имаме кампания за финансиране на предсезонна продажба на комбайни, както и кампания за финансиране на Massey Ferguson трактори налични на склад към момента. От миналата година Варекс предлага и земеделски инвентар, предназначен за окомплектоване на предлаганите трактори. Фокусът е върху два основни бранда. Единият е Great Plains, другият е Lemkin. Като от гамата на Great Plains в рамките на изложението сме показали сялка за пролетници от системата Yield Pro Twin Row, което е с двойни редове. По линия на Lemkin пък предлагаме пълната гама продукти, дискови брани, рубин, плугове от сериите Opal, Vario Opal. Българските фермери могат да разчитат на пълната гама машини и на двете марки, както и на професионалното сервизно обслужване от фирма Varex.